Хора, здравейте хора, здравейте към World of Champ и ще играем колко сезон ще въртем, докато направят ССК шампиони. Аз се платих за безкрайни скипвания. Така. Ето България. ССК София. И така. Ако ти писи, колко шатко си. Много шатко си. Не мога да я оцеля, ще падне. Дай много сладка писта. Да. Да го продам точно на 19, може би потрябва. Няма го продам. Ще ми те потрябва по-късно. Нека им коса тук. Джеймс е ту. Ще ги смяте с двамата. Не чак толкова взе. То сколко 26. 27. Така. След това ще кому се купя. Колега ще му се купя, да? Няма смисъл. Направо почвам да скипвам. Се върна в половината на сезона. Опа хора, получих някаква оферта за пастор. Ще видим какво мога да правя. Ще приема, айде. Айде, днес, докато свърша пак половината на сезона. Добре хора, ще купя Карл от Байер Мюнхен. Защото е по-добър. Ето вижте. Мога директно да го играя тук. И едно мод ще е перфектен за да го играя. Лески бихме ги. Така. И чакайте малко вие. Опа. Така. Сега ще го спърза малко. И така хора, до половината на сезона сме. И ето на пето място в момента седи пред Левски. Ще мога май да вляза на трето място, ще видим. Ето го отбора, само като Карл си махна от червената карта. Ще стане много по-бърз отбора ми. Айде после докато сезона свърши. Взех този играч под найем за сега. Да им подпомогнем в играта. В края на сезона сме. Не можа да направим нищо много специално. Чакай да покажа къде стигнахме. Ако мога изобщо ще покажа. На колко mid-table стигнах. Половината на 10-то място. Май по-нагоре бях. 9-то място. Ще пробвам от начало хора. До по-късно, до половината на сезона. Мале хора, 14 милиона ми предложиха. Ще да мога за 15 милиона. Аз ще го дам за 14. Сега ще се върна като купя нови играчи. Добре хората, вижте новият отбор. Ето това е той. Като гледам или скоро ще бъде сменен с Додаш. Ще видим. Мисля, че този трябва да смени, обаче ще погледнем по-късно. Ай, чао. И хора, имахме равенство с Левски, обаче сме на първо място за сега. Да продължим до победа на сезона, да видим какво ще стане. Добре хора, един голям мач срещу Лудогорец. Един какво ще стане равенство и биха ни с малко. Все още имаме едно повече точка от тях, така че едва ще ни бият. И мач срещу Левски, видим какво ще стане. Опа 1-0. И печелим матч срещу Левски, естествено. Четвърти финал срещу купата. Срещу Локомотив София. 1-0 и 2-0 печелим. Айде хора, много съм близо докато спечеля титлата. Още малко. Айде хора, спечелих купата. Така се прави вече. Дали мога да спечеля националната купа? Сега ще разберем. Добре хора, имаме полуфинал срещу Арда Кърджали за купата. Направо го смачкахме. Направо го отрепахме. 5-0. Направо нищо не са. Срещу Левски така имаме. 1-0. 2-0. 3. 4. Смазахме Левски. И новите другите ЦСКА. Дерби. 3-0 смачкахме ги пак. И като гледам финала ни срещу Лудогорец. Интересен финал.
Двата най-силни отбори в България в момента в играта. Един срещу друг, който печели купата, ще е най-добрите отбори. 1-1, 2-1 и загубихме купата, хора, за жалост. Но нищо, имаме си ние едната купа. Да свършим сезона. Така ми кой печели столната купа. И Англия печелят. И гордо това е видеото, чао хора.